Здравейте! Днес ще работим върху освояването на нови знания за минало неопределено време. Аз съм доцент Илияна Гаравалова от Института за български език професор Любомир Андрейчин към Българска академия на науките, където този урок е разработен в рамките на инициативата «Написаното остава, пиши правилно». Преди да започнем с минало неопределено време, нека си припомним какво вече знаем за българските глаголни времена. Ако погледнете изображенията на слайда, веднага ще разпознаете времевата ос, която представя времето като безкраен поток, движещ се единствено напред. Основният времеви ориентир в него е момента на говоренето. Това, което се случва сега, в настоящия момент. Прямо сегашния ориентационен момент, изучаваните от вас до момента глаголни времена могат да бъдат едновременни, такова е сегашно време, предходни, като в случаите, когато става дума за започнало в даден минал момент действие, което е завършило в този минал момент, говорим за минало свършено време, а ако действието е започнало в някакъв минал момент и не е било завършено в него, за минало несвършено време, прямо сегашният ориентационен момент действията могат да бъдат и следходни, като в този случай говорим за бъдеще време. Нека сега разгледаме изображението на слайда по-подробно. Ако Гого и Майя разговарят в момента, срещата на Гого с Жоро се е случила в някакъв минал момент, и затова той разказва за нея, използвайки минало свършено и минало несвършено време. Риболовът на Киро пък предстои да се случи, поради което Майя говори за него в бъдеще време. След като се припомнихме всичко това, нека сега се опитаме да опишем каква информация за показаната на слайда ситуация ни дава изречението «Крадецът е влязъл в къщата и сега телевизорът липсва». Помислихте ли? Отказаното става ясно, че в някакъв минал момент, предхождащ момента на говорене, който не е точно установен, крадецът е влязъл в дома и резултата от това действие в сегашния момент е липсата на телевизора, както виждате. Как биха се променили нещата, ако заменим маркираната с червено глаголна форма с минало свършено време на същия глагол? Крадецът влезе в къщата и сега телевизорът липсва. Досещате ли се? Такова изказване е възможно само ако сме били свидетели на влизането на крадеца в къщата в някакъв конкретен минал момент. В изречението, изписано на слайда, е маркирана в червено формата на глагола «вляза в минало неопределено време». Това глаголно време се употребява, когато става дума за случило се в неопределен минал момент действие, резултата от което се проявява в момента на говорене. Тъй като за действието се съди по неговия резултат, т.е. ние не сме негови свидетели, с минало неопределено време може да се изразява предположение или несигурност. Формите за минало неопределено време се образуват от сегашно време на глагола съм и минало свършено деятелно причастие на основния глагол. При това в единствено число еловото причастие се съгласува по род с подлога в изречението. Нека сега, след като изяснихме какво означава миналото неопределено време и как се образуват неговите форми, да запишем най-важното в тетрадките си, за да затвърдим наученото. И така, минало неопределено време.
Точка първа – образуване. Сегашно време на спомагателния глагол с форми съм, си, е, сме, сте и са, плюс минало свършено деятелно причастие. Ходил, ходила, ходило, ходили. Следващия слайд унагледява начина, по който граматическата категория род на миналото свършено деятелно причастие се съгласува с тази на подлога в изречението в единствено число. Така, например, в първото изречение Иван е ходил в Гърция, подлогът Иван е от мъжки род, може да се замени с местоимението той. Следователно, еловото причастие също е в мъжки род – ходил. В изречението Мария, ти си ходила във Варна, нали? Подлогът е в женски род – Мария. Съответно, еловото причастие също е в женски род – ходила си. Същото е положението и в третото изречение – Мария не е ходила във Варна. Подлогът Мария може да се замени с местоимението тя, което гарантира неговия женски род, поради което и еловото причастие в женски род. По-особено е положението в изречението Иван и Мария са ходили в Пловдив. Иван и Мария са двама души, т.е. те биха могли да бъдат заменени с личното местоимение те, което показва множествено число. Затова и еловото причастие в изречението е в множествено число – ходили. Моля, запишете в тетрадките си по точка А, подлогът, спомагателният глагол и причастието имат еднакво число в изречението. Например, аз съм ходила, ние сме ходили. Първото изречение и спомагателният глагол и еловото причастие са в единствено число, а във второто изречение съответно са в множествено число. По точка Б. Подлогът и причастието имат еднакъв род в изречението. Например, Петър е ходил. Подлогът Петър е в мъжки род, затова и еловото причастие е в мъжки род. Мария е ходила. Подлогът Мария е в женски род и съответно еловото причастие също е в женски род. Детето е ходило. Подлогът детето е в среден род и затова и еловото причастие е в среден род. От изученото до тук по български език знаете, че миналото свършено деятелно причастие се образува от минало свършено време на глагола, като при това окончанието х се замени с л. Така, например, глаголът пея е в сегашно време. В минало време, в минало свършено време, формата му е пях, от която, като се отстрани окончанието х и се добави л, се образува миналото свършено деятелно причастие за мъжки род на глагола пея – пял. Съответно, формата за женски род е пяла, за среден род – пяло, а за множествено число – пели. Моля, опитайте се да попълните с таблицата и формите на глагола ходя, като използвате същият модел. Не се и съмнявам, че тази задача никак не ви е затруднила. Формата за минало свършено време на глагола ходя е ходих, а от нея се образува миналото свършено деятелно причастие за мъжки род ходил, за женски род ходила, за среден род ходило и за множествено число ходили. Както често се случва в български език, обаче от това правило има и някои изключения. Така, например, глаголите завършващи на тох или дох в минало свършено време
образуват своето минало свършено деятелно причастие, като при тях с около се заменя цялата последна сричка. Например, глагола плета е в сегашно време. Неговата форма за минало свършено време е плетох, от която, за да образуваме минало свършено деятелно причастие, трябва да отстраним маркираната в червена сричка тох и да я заменим с л. Съответно, формата на глагола, миналото свършено деятелно причастие на глагола плета за мъжки род е плел, за женски род плела, за среден род плело и за множествено число плели. Глаголът дан е в сегашно време. Миналото свършено време на този глагол е дадох, от която, за да образуваме минало свършено деятелно причастие на глагола, трябва да отстраним сричката дох и да я заменим с л. Така се образуват формите за мъжки род дал, за женски род дала, за среден род дало и за множествено число дали. Моля, опитайте се да попълните сами липсващите глаголни форми в показаната на слайда страница. На този слайд можете да видите правилното изпълнение на поставената задача. Формата за минало свършено време на глагола чета е четох и съответно формите за минало свършено деятелно причастие за мъжки род са чел, за женски род чела, за среден род чело и за множествено число чели. Формата за минало свършено време на глагола ям е ядох, от която се образуват следните минали свършени деятелни причастия. За мъжки род ял, за женски род яла, за среден род яло и за множествено число яли. А сега нека заедно подредим този забавен езиков ребус. Трябва да свържем редовете в лявата и дясната колона, така че да се получат правилни изречения. Аз съм направила едно от тях, за да видите как точно трябва да се изпълни задачата. Моето изречение е: Иван е играл футбол. Сега е ваш ред. Свържете останалите изречения. Готови ли сте? Нека проверим. Изреченията, които се получават, са: Иван е играл футбол, Мария е пяла много хубаво, детето е ревало за близалка, аз не съм скачал на въже, аз и Петър сме чели книгата, ти си искал ново колело, ти и Елена сте ходили на пазар. А сега, моля, посочете граматическата характеристика на подчертаните глаголни форми във втората колона. Направеното от мен изречение Иван е играл футбол, глаголната форма в минало неопределено време е играл. Е в минало неопределено време, трето лице, единствено число, съответно мъжки род. Задачата е малко по-сложна, затова ще имате повече време за размисъл, но не се бавете излишно, защото предстои да научим още много интересни неща за минало неопределено време.
Така ли се справихте? В изречението Мария е пяла много хубаво. Глаголната форма е в минало неопределено време. Трето лице е единствено число женски род. В изречението детето е ревало за близалка. Глаголната форма е в минало неопределено време. Трето лице е единствено число среден род. В изречението аз не съм скачал на въже. Глаголната форма е в минало неопределено време. Първо лице е единствено число. В изречението аз и Петър сме чели книгата. Глагола е в минало неопределено време. Първо лице множествено число. В изречението ти си искал ново колело. Глаголната форма е в минало неопределено време. Второ лице единствено число. А в изречението ти и Елена сте ходили на пазар. Глаголната форма е в минало неопределено време. Второ лице, множествено число. Внимание! Глаголната форма е написал е сложна, защото се състои от две думи, но в случая става дума за просто глаголно сказуемо. Когато спомагателният глагол съм обаче се комбинира със съществително или прилагателно име, говорим за съставно именно сказуемо. А формите е счупен, е написан, са за страдателен залог, като в случая пак става дума за прости глаголни сказуеми. След като вече знаете толкова много за минало неопределено време, моля, изпълнете следната задача. На мястото на многоточието в изречението трябва да се попълни формата за минало неопределено време на глагола в скобите. Така ли го направихте? Обърнете внимание на това, че в изречението тренирал е футбол, плуване и карате и сега е здравеняк. Отцветеното в зелено сказуемо е съставно именно сказуемо. Докато в изречението успех и днес е напълно заслужен, сказуемото е просто глаголно сказуемо, а глаголната форма е за страдателен залог. А сега нека да запишем в тетрадките си най-важното, което научихме за употребата на минало неопределено време. Точка 2. Употреба. С минало неопределено време, а представяме действие станало някога в миналото, например, вчера крадеца е влязал в къщата и е откраднал телевизора, но резултатът е налице сега по точка Б. В къщата е влязал крадец и затова сега телевизорът липсва, както показва примерът ни. В този слайд отново се появява познатия ни крадец, за да ни припомни, че минало неопределено време се употребява предимно за означаване на извършене в някакъв неопределен минал момент действия, за които съдим по наличните в момента на говорене резултати. Припомнихте ли си го? Добре. Като имате предвид това, опишете какво се е случило в стаята на Нора. Кое глаголно време използвахте?
От картината е видно, че преди стаята на Нора е била подредена, но сега е много разхвърлена. Вероятно Нора е играла и затова сега стаята е разхвърлена. Това обаче е само предположение. Ние не знаем със сигурност дали тя е играла или е бързала за някъде и е разхвърляла стаята си, защото е търсила нещо, например. Обърнахте ли внимание, че всички глаголи, които използвахме, са в минало неопределено време? Именно това е втората основна употреба на това време. Да се използва за предполагаеми действия в миналото, които се опитваме да възстановим по наличните в сегашния момент резултати. Важно е добре да помним още няколко неща, свързани с минало неопределено време, така че можете да запишете точка 3 в словоред. По точка А. Причастието стои пред спомагателния глагол в началото на изречението или след запетая в началото на простото изречение в състава на сложното. Например, тренирал е футбол, плуване и карате. По точка Б. Причастието стои след спомагателния глагол, ако е вътре в изречението. Например, като малък Иван е играл футбол. Точка 4. Отрицателна форма. Причастието стои след спомагателния глагол при отрицателната форма. Например, не съм тренирал футбол, плуване и карате. При въпросителната форма обаче съществуват няколко възможности. По точка 5, въпросителна форма. По точка А. Причастието стои пред въпросителната частица ли и спомагателния глагол. Например, тренирал ли си футбол? По точка Б. Причастието стои след спомагателния глагол и частицата ли, ако въпросът е отрицателен. Не си ли тренирал футбол? Запомнете добре, че когато става дума за учтивата форма, причастията на Л се поставят задължително в множествено число. Например, госпожо, писали ли сте ми оценка? Но прилагателните, числителните и миналите страдателни причастия се поставят в единствено число и съответно в мъжки или женски род, според това към кого е обращението. Господин Иванов, помолен сте да напуснете. Или, госпожо, вие сте първа в списъка. За да покажем колко много научихме днес, нека изпълним и това последно упражнение. То изисква на мястото на многоточието в изречението да бъде поставен глагол в скобите в минало неопределено време. Така ли се справихте? Откъде познаваш този човек? Срещал съм го някъде. Иван още го няма. Сигурно се е успал. Я, книгата не е на място. Май Тодор онзи ден я е преместил. Улиците са мокри. Явно сутринта е валяло. Можеш ли да кандидатстваш в университет, ако не си учил? Браво! Вече знаете всичко за минало неопределено време.
Благодаря, че работихме заедно. До нови срещи!